Един много интересен дългокосмес котарак. Писи, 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 писи. Обърни се, писи, писи. Вижте го само. Какъв е рошав. Много интересен. Няма да ме позволи да го погаля. Може и да избяга даже. Много е хубав. Много е интересен. Един пухкав приятел. А така погледни. Погледни, приятелю. Интересен дългокосмес приятел. А така. Тръгна натам.